kolejni, a w tym sezonu Gieroja, Dziadu i Oksu. I mam wazu. Która grupa Marii i Lewej wspomniała piosenka All Right? Wiano. Która jest stolica na Katalunia? Barcelona. Barcelona. Jaka jest arabska ta duma za Bóg? Allah. I z uchijetite związują toczki z jakimi jednakimi pokazateli. Коя звезда скочи север на небесната сфера? Да. Кой спорт Лиляна Томова печели златен медал на Европейско първенство през 74-та година? Стрелба. Лека атлетика 800 метра. На коя българска група е песента Шоколад от 2004-та? Остава. Коя английска писателка пише романа Воденицата на река Плос? Джордж Елиот. Коя сфера от световно... Коя сфера е световно известен Александър Маккуин? Мода. Ти отговори правилно на три въпроси. 1500 марки, заповядай да се види с твоя адаш. Чаках и адажа в това предаване да се изпари срещу мен. Нека сложим тези 1500 лева. Офертата ви. Близката стъпка на Адаша ми се струва да бъде с една предишна сума от 1200 лева, а високата ще бъде израз на моята щедрост, което обикновено не го правя това предаване, но в случая към Адаш трябва да походя наистина и по този благороден начин. 8000 лева. Вау! Значи 1200. Реализъм е обхванал нашите играчи. Мартин избира да играе своето голямо преследване срещу Мартин, преследвача за 1200 лева. Ето го и първият въпрос. Кой е най-големият шведски остров в Балтийско море? А. Готланд. Б. Оланд. В. Йоланд. Марти, как игра тук? Отговор Б. Оланд. Като казва Марти, вие споредирахте. Готланд е моето отговор. Готланд. Да видим обаче кой е верния. Готланд, това означава, че упс, той слиза надолу. Следващият въпрос. Кой плод обича на шишарка? А. Ананас. Б. Папая. В. Глава. Ананас. Излизаш надолу, кога ще поздравяват. Това означава, че и той е дал същия. Нов въпрос. През 1977 година Стивен Спилбърг представя филма си Близки срещи от третия вид, чийто оригинал е заснел няколко години по-рано под кое име? А. Firelight. Б. Firestarter. В. Fireball. Как игра тук? Как с отговор? Да, имам някакви спомени, че е тази. Firestarter. Не е